Какво хора, аз съм Драгича, може познат като Дърга се качи като путките. Това е много от всички второто видео в поредицата. Надявам се да не объркам ръда и това не се на второто видео. Та игра, я открих наскоро, даже по-скоро днеска. Аз записвам това видео, това е 25 юни. Моля, тази игра е супер фон. Ще играем до 3. Виж, ще играм по цял ден. Кой го е бе? Galaxy Burger, това мат не съм го играл. Това топка. Мумбо, и стане съм играл. И ще с гравитацията си върна. Окей, окей. Това е моето момче. Окей, окей. Трябва да топка. Не можах да смогна. О! А, как няма хвана, бе? И ще тук начало. О, добре, те обиза. Се взема, какво се случва. Трябва да използваме това. Айде! Добре, добре. Да, много за се за нас. Ще някакъв... Афака... Оп, не. Ааа, това не го видях. Отстрани. Не, бе, не го бийте наше, не виждате ли, че АФК, бе? О, бе! Мале, тия ма трепат, тия ма трепат. Не, това е изобщо не... Да, показва откъде има стрелят. Аз така нямам никой идея, че има стрелят. Има стрелят от 68 посоки. А така. Ха! Ах, бе! Тия го майка. Ах, тия бе майката. Моята топка! А, фак. Ах, то... То разбирах, какво случат нещата. Мале, как е хвърли топка бързо? То, бе, една се чарджа, ме. Как бе, бро? Ох, ще го изгубим това, ще поражавам така. Дай, дай. Курва. Моля, той е добър, той е много добър. Yes. Оу, какъв беше този хит, бейбе? Някой да ме обясни, защото аз не мога. Фак. Главното се чакаме нещо. Оп! О, и аз го хитнах. Аз хитнах втори път, но нищо май забравя контролята, къде си джойстика, момче? А, фак. Още не, много още не. Тук не съм попре. О, взих го. Yes. Фак, добре. Две, трения точка. Помина. Не. О, цели бе, ела бе. Ммм, пръснаха му тежко. Yes. А, не на този бе! Защо му цели този бе? Yes! Спечелихме! Мале бях на косъм. Мале бях на косъм да му убият. Мех на сърце. Мале 10 на 9 баси. Мух, но тежка играта с. Но добри играчи. Аз май съм с 2 NPC-та. Това е на NPC един... Не, 2 реални един NPC. Така ме NPC, не NPC. Компютър. А, окей. Лека. А, теб. Не, не го хвана, бях много близо. Yes. А,
Тебе. Тебе, тебе, тебе. Yes! Ойде бе! Мале, потоган! Айде, втори! Фак, добре, алфанал! Ай, шит! Мале! Дай топка бе, дай топка бе! Ах, курва! Не, так му хвалих, не можах да го хвана, мале е тия, къса тоя рунд, брат. Кам на къса, значи на къса. Не, пак не можах, мале ми направиха комбо, мале. Бас. Си играят ли? Мисля, че аз съм направих 3 такива тоя рунд, брат. Бас, мъйте. 4, но съм ужас. Няма шанс. Айде. Добре, връщаме едно. Ох, как така го доджна, бе? Пак ти е Роналдо. Не, е толкова. Но ме са подбора, бе, мое. Но ме са подбора. Моля ви, стат, бе. Ай, не мога. Де, бе? Имайте. Айде, айде, момчета, сега момента се разиграете. Ааа, да, сандвич, 10! Да, да, 10, дай. О, мале. Направиха пак ти сандвича. Олека! Ка? Бра, завъртя се по кръга, аре малко. Айде лека. Мерси. Лека. Не, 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 лошо го тайм. Гадам, че да съм прави единствения ни кил, бе, брат. Аре, какво говорим? Мала нямам думи. Много ясно тук, само да се играем. Да, бро. Това бак ти Роналдо той. Курва. Къде ме стреля? Къде, откъде? Не, те моите просто! Аре, брате, просто там направят нищо, ето и най-после асист ми даде. Аре, малко разиграйте сега, ти чуе. О, това не пахме това мъч. Да, бах ти тайминга, бро. Да, и аз умрех. Майка му да е ева. Майка му и матч да е ева, играч с отборници да е ева. Ох, нямам думи за този матч, че го направо... Право нямам думи, не мога, не мога, не мога. Думите, ай... Бара, ай, бара, бара, ей. Мале полудя, следващите играчи ги бия. Дяко не поменя, ако нещо. Ей, даже ранка ти ме, харе... Ай, бойс, не мога по...